Изложбата е експонирана в западната зала на Градската художествена галерия Стара Загора. Организатори на събитието са Община Стара Загора, Международната фондация Гео Милев и Градската художествена галерия в Стара Загора. За жалост, Рейчел Брижит Еванс-Касалов е изцяло непозната за ценителите на живописта, каза пред камерата на телевизия Стара Загора директорът на галерията професор Марин Добрев. Причините са много, но все едно хубавото е, че тя вече е факт или иначе. И се надявам старозгорската публика да може да се запознае с тази много интересна дама. Рейчел Касалов е родена през 1900 година, завършила е училището за изкуство в Лондон, след което няколко години специализира в Париж. За първи път идва в България през 1931 година по покана на нейна приятелка българка. Очарована е от хората, от менталитета, от фолклора, от традиции и прочее, прочее. И няколко месеца тя сама решава отново да дойде в България. Минава един много дълъг път през Унгария, Румъния, за да стигне до София. В София случайно се ги среща с Пенка Касабова, която току-що се е завърнала от Чикаго и вече е сложила началото на американската детска градина, както и на Института за подготовка на детски учители, за което се знае. Назначава я дори при себе си на работа и заради английски, и заради това, че е художник. Както можем да предполагаме, 35-та година те се жени за брата на Пенка Савотен, Гео Милев Борис. Междувременно, между 32-та и 40-та година, те създава едно много голямо творчество. Минавайки през различни краища на страната, Рила, Стара Планина, Родопите, Черноморието, на няколко пъти хора и до Истанбул, с които част от тези произведения те прави изложба 34-та година в Лондон. С Борис Касабов художничката създава семейство през 1935 година. По-късно се ражда и техния син Джордж, който днес е на 75 години. Съвместният им живот продължава в Лондон, там Рейчел Касабов показва и своите творби. Да и в България тя изложба никога не е правила. Затова и името е непознато за българското изкуствознание, за българската публика. През 1978 година известният фотограф Иво Хаджимишев е поканен да отиде в Лондон за една от поредните изложби. Тази изложба ние е благодарение на него. Той запазва всичките си кадри от това, което снима 78 година. И дълги години не се проявява интерес към тази авторка, дори не се е изнаяло точно как изглежда нейното творчество. Събитието е приятна изненада за ценителите на живописта и се заслужава да бъде видяно. Картините на Рейчел Бриджит Еванс Касалов показват нейната обич към България. Изложбата се открива на 25 септември от 18 часа в Градската художествена галерия в Стара Загора.